Днес в трите гъзби салатки, цаца, най-хубавата цаца в банкя, вижте колко е хрупкава, картофки, скаричка, не каква да е, а плевенска скара от истинско месо, картофени кюфтенца, невероятни мекички, пържени кюфтенца, пържен хек, класика в жанра, пълнени чушки с сосче, страхотни големи, свинско каренце с гъбен сос и картофено пюренце, вкусотия, бутче с ориз, което вчера свърши още преди 12 часа, днес има отново, за да има за всички. Паста болонезе, в случая талятели. Страхотни. Кюфтенца по-чирпански. Погледнете ги какви са разкошни. Любимото бобче ятния, което го правим без брашно, както знаете, сгъстява се само технологията на готвене, за да не ви боли стомахче. Кюфтенца от тиквички, хита на сезона, лекички, пролетни, летни, в случая къскава пане. Крем супа зеленчукова. Установихме, че много я харесвате, затова има отново. И разбира се, най-любимата супа пиле. Само днес, само в трите гъзби. Заповядайте, очакваме ви!